Каква е ролята на храненето, двигателната активност и съня при децата в тази възраст? Много важно е в тази възраст да се изградят правилни здравословни навици на децата относно храненето, да не се учат на индустриални сладки, индустриални сокчета, солети, чипсове, всякакви изкушения, които по принцип повече се изкушават бабите и дядовците, но така и родителите. Добре е децата да имат конкретен режим, ежедневното хранене да винаги по едно същото време, да има следобедна почивка. В един момент в тази възраст вече отпада следобедния сън, но ако детето има нужда, то може да продължи да си прави следобеден сън. Вече последното хранене за деня трябва да е рано и след това да няма стимули, визуални стимули, като телевизия, интернет или телефон, които да направят така, че той да не може да спи качествено през нощта, да го стимулират и той да не може да заспи. Децата трябва да ядат 5 порции плод и зеленчук през деня. Разбира се, в различна форма, салати, плодови салати, не може да е домашен сок, но трябва да се стимулират тези вкусови качества на децата, да свикнат с готвена храна. Рибата трябва да е 2 пъти в седмицата, яйцата 2 пъти в седмицата, месо поне 3-4 пъти в седмицата. Не трябва да свикват с твърде много тестени изделия. Всичко това е начин на възпитание, по който детето да има вкусовите навици и ежедневния режим, който обикновено става с цялото усилие на семейството. Цялото семейство трябва да участва в това възпитание. Зъбките трябва да се мият, много важно от първите зъбки, особено след годинката вече трябва да започне да се мият с пасти за зъби, сутрин и вечер по 3 минути и след всяко хранене трябва да пият водичка, за да не остават хранителни остатъци в устата. Физическата активност е много важна като превенция на затлъстяването при децата. Ние сме страна, в която детското затлъстяване е с много висока стойност, с висок процент, поради неправилното хранене и поради дългото използване на електронни устройства. Децата трябва да играят навън. Тези, които имат възможност, трябва да спортуват. Това не е само калява организма, развива физически, но прави децата дисциплинирани. Спорта винаги дисциплинира. Какви навици е добре да се изграждат още в предучилищна възраст? Всички хигиенни навици децата трябва да станат самостоятелни в извършването им. Вече до училищна възраст детенцето трябва да може само да се къпе, да може да си мие зъбките правилно, трябва само да знае кога му е часа за лягане. Той може да не може да познава часовника, но примерно да знае, че след вечеря има време, в което е време за игра или за разговор или за четене на книжка и да знае, че след това трябва да се легне, а не да изпада в пазарене с родителите, още едно филмче да гледа, още малко на телефона. То трябва да има граници. Правилното възпитание на децата и родителите да сложат здравословните граници и да направят детето самостоятелно. Какво включва профилактичния преглед при постъпване в първи клас? На 7 годишна възраст има безплатни изследвания, които ги покрива Здравната каса и всеки личен лекар, който има дете в тази възраст, трябва да ги проведе и да ги попълни електронно в здравното досие на детенството. Включва пълен физикален преглед по системи, включва зрителна острота, която се преглежда в кабинета на личния лекар. Децата, които имат някакъв стоматологичен проблем, разбира се, трябва да се изпратят на зъболекар. Трябва да се следи ръст, тегло, трябва да се измери кръвното налягане на детето. Тези деца, особено които имат склонност към затлъстяване, профилактични кръвни изследвания, които включват пълна кръвна картина и изследване на урината. И по преценка на личния лекар на детето или на педиатъра, ако детето има някакъв риск или в семейството има някакъв риск към специфично заболяване, може да се изпрати на специалист или да се направят допълнителни изследвания. Трябва да се прегледа опорно-двигателната система на детето, стойката, стъпалата. Трябва да се прегледа дали има плоскостъпие, дали има някакъв проблем с походката или дали няма склонност към гранично изкривяване. И е много важно психологичния и емоционалния статус на детето. В последните години се увеличават децата, които имат някакъв неврологичен и психологичен проблем и това трябва да се следи колкото по-рано се диагностицира, толкова по-добре се лекува детето и се стига до един добър капацитет за самогрижа, за самодостатъчност на детенцето, когато порасне. Как родителите могат да подготвят детето физически и емоционално за училище? Освен за училище, също когато ходят на детска градина, родителите трябва да седнат и предварително да поговорят с детенцето. Според възрастта му
с думи, които то разбира. Да разбере, че това е част от порастването му, че е място, където е прието, обичано, разбирано. И ако има възможност, могат да заведат предварително детето до детската градина, до яслите или до училището, за да погледне, да види средата, да види, че има и други деца. Много училища имат ден на отворените врати, където могат да отидат и да видят. Или ако има по-голямо братче или сестри, че може да придружи отворено училището. Могат да споделят спомени от тяхното детство, които са били приятни, или ако не се спомнят тяхните спомени, могат да ги измислят, но просто трябва с положителна нагласа и не с страх. И никога да не заплашва децата, че няма да се справят или че не са достатъчно умни или не са достатъчно послушни. Това става при лекарите. Винаги заплашват децата с лекарите, че ако не слуша, ще им сложим инжекция. Това не е вярно. Не слагам инжекция на никой, който не слуша. Като хеликоптер, че така прави. Виж, това е изкуствено комарче. Виждаш как драска? Да. Трябва да мине да отраска на всяка капка. Готова ли си? Да. Просто трябва да е с позитивна нагласа. Детето трябва да бъде предварително подготвено, да има добро настроение и да не се страхува. Да знае, че ще е прието и че е хубаво там.